Коста, банда, аз съм Георги, вие отново сте с нас. Ако за първи път попадате на нашия канал, абонирайте се, бутона subscribe тук. Ако ли пък не, дайте палци горе и споделяйте това видео с приятели. Здравейте, приятели, аз съм Михаел, а не забравяйте също така да последвате и Facebook страницата ни Георги и Михаел. В днешния епизод ще ви представим вдъхновяващата история на Христо Проданов, най-великият български алпинист, изкачил недостижимия връх Еверест. Приятно гледане! Ще направя всичко възможно да се стъпя на Еверест. Но най-огромното ми е желание е нашата експедиция да завърши успешно. Христо Проданов е роден на 24 февруари 1943 г. в град Карлово. Завършва Висшия химико-технологически институт София. Като инженер-металург е работил в Перник и в металургичния комбинат Кремиковци. Като израснал в подножието на Балкана, в Карлово, още като ученик, Христо така се пристрастява към алпинизма, че той става смисъл и съдържание на неговия живот. Рила, Пирин и Стара планина той катери с еднаква страст. Търси най-трудните и логични алпийски маршрути. Прокарва над 30 пътя към върховете и то от най-висока категория на трудност. Той е първият българин, стъпил на 8000-ник. Посмъртно е награден с орден и почетно звание Герой на Народна република България. Христо Проданов е 155-ият алпинист, изкачил се на Еверест. Той е 13-ият направил изкачване без кислород и първият изкачил се по западния гребен без кислород. Проданов е първият алпинист, който изкачва върха през месец април, когато условията за изкачване са много тежки. Изкачените върхове от него са връх Ношак, Афганистан, връх Митика, Олимп, връх Пти Дрю, Алпи, връх Корженавска, Памир, връх Комунизъм, Памир, връх Лъхотце, Хималай, връх Ленин, връх Елбрус и през 1984 година Великият Еверест. Не аз, а България стъпи на Еверест. През 1984 година се провежда национална експедиция за изкачване на Еверест по западния гребен, така наречения жесток път, най-трудния ръб към върха. Христо Проданов е заместник ръководител по техническите въпроси. Опитвайки да изпревари очаквана тежка буря, на 20 април 1984 година в 6 часа и 15 минути Христо Проданов се изкачва на връх Еверест, сам и без кислороден апарат. На върха остава 33 минути. Оставя там камерата си, последствие намерена от неговите спасители. Слиза вече по тъмно, по собствените си стъпки, нещо, което нито един алпинист в света не е правил. Температурите спадат, извилата се буря принуждава Христо Проданов да бивакува на открито, на височина около 8700 метра, в зоната на смъртта. Без кислород остава на 20 април срещу 21 април и до последния си дъх на 22 април 1984 година. Остава завинаги на тази височина. Ице, ти си голям мъж си ти! Не заспивай, ти си българин! Не заспивай, всичко е окей! Не заспивай, ти не говори! Не питай за цената на мечтата. Бори се, литвай, падай и умирай. Носи я винаги напред, в ръката. Възкръсвай, ставай, искай и намирай. По някои от последните му думи по радиостанцията се предполага, че тялото му се намира над голямата сива кула на около 8700 метра. За едни походът му е безумие, безразсъдство, болна амбиция, която му струва живота, а за други – подвиг, гордост, величие за целия ни народ. Помните ли 20 април на 1984 година? Чрез радиото, телевизията и вестниците, наши и чужди, Христо бе влязъл във всеки дом. Обадил ли се? Слизал ли? Къде е? Въпроси, които, уви, останаха без отговор. Мъчително и трудно минаваха минутите и часовете. Един българин изживяваше по най-достоен начин последните минути от своя живот. И оттам всичко горе, в границата на 8500 метра, в границата на смъртта. Всички участници в експедицията и приятели, и не до толкова приятели, тръгнаха в тъмната нощ и свирепата буря на помощ. Не го откриха. Той се срасна със своя връх, за да остане връх не само на българския алпинизъм, но и в българската история. Еверест и Христо – два върха в развитието на народния алпинизъм на 20 април 1984 година се сляха в едно. След Еверест чухме много и най-компетентни оценки за Христо. Чухме ги от такива светила в алпинизма, като Райнхолд Меснер, най-великият алпинист на всички времена,
Едмънд Хилари, първият човек стъпил на Еверест, професор Едуард Мисловски, първият съветски алпинист, достигнал голямата мечта на поколения Еверест. Всички те бяха единодушни. Христо Проданов е един от най-големите алпинисти в света. Трудно, много трудно ми е да си представя Христо с побелели, а може би и малко уредели коси. И днес съзнанието ми все още е онзи Христо. Винаги усмихнат, прилично спортно облечен, събързан и с поглед, зареян някъде към висините. Пълен с ентусиазъм, с много енергия и планове, отправени към нови върхове, защото неговото веро и обе. Завиждам на хората, на които предстоят нови върхове. Да завърши успешно не само с изкачване на кой да е от нашите алпинисти, но всички живи и здрави да се върнем в България. Това ще бъде най-големият ни успех. Е, приятели, това беше от нас. Надяваме се епизода да ви е харесал, а вие не забравяйте да се абонирате за нашия канал, давайте палци горе и споделяйте това видео с приятели. До следващия път! Е, до тук с историята, а вие не забравяйте да харесате и Facebook страницата на Георги и Михаил. А защо пък не и личните ни профили? Ще продължаваме да ви показваме интересни видеа, интересни класации, интересни истории, интересни локации, на които има интересна храна и така нататък. Останете с нас и до нови срещи!